Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и благодарение на desktop.bg. Днес ще направим unboxing и ревю на смартфона Prestigio Grace S5. Отваряйки кутията, веднага виждаме и самия телефон. След като го вдигнах, веднага усетих колко е лек и комфортен. Освен това забелязах и тънките му рамки в страничните части. В долната част на кутията може да намерите USB кабел, адаптер за зареждане, батерията на телефона, книжка за телефона и най-отдолу имате безплатен протектор за телефона. Сега е време да ви разкажа и за техническите характеристики на телефона. Операционната му система е Android 5.1 Lollipop, процесорът му е MediaTek MT6735, 1,3 GHz 4 ядрен. Разполага се с 1 GB RAM памет, вътрешната му памет е 8 GB, камерата на гърба, която е и основната му камера, е 8 мегапикселова с автофокус и LED светкавица, а предната камера е 5 мегапикселова. Преди да продължим, се налага да сложим батерията в телефона. Тя е с капацитет от 2500 мАч, но след моите дълги и изтощителни тестове мога да твърдя, че тя се справи отлично и напълно осигури достатъчно ток за клиповете, които ще видите в близкото бъдеще. Сега е време и да разгледаме самия телефон. Ще започнем отдолу, където е разположена една тонколонка. Отгоре, както виждате, има жак за слушалки и жак за зарядно. От дясна страна са разположени Power бутона и бутона за звука. Отпред виждаме 5 мегапикселата камера, а отзад 8 мегапикселата камера заедно с светкавицата. Сега, хора, ще ви дам и невероятната възможност да видите една снимка, направена с основната камера. Ако се чудите откъде може да се здобите с този телефон, то най-доброто място е desktop.bg, които бяха така любезни да ми го предоставят за това ревю. Освен това, може да намерите и останалите модели на Prestigio и да ги разгледате. Сега ще ви покажа и моделът, на който аз направих ревю. Ето го и него. Както виждате, неговата цена е 229 лева, но ако използвате моя промокод, може да смъкнете 6% от тази цена. Мисля, че цената е напълно удачна за това, което телефона ви предоставя, и някой от вас, ако иска да се здобие с него, може да го направи веднага, като го добави в количката и го поръча. Освен това, в близкото бъдеще, хора, може да очакват от мен още доста ревюта благодарение на desktop.bg. И това ще бъде всичко този клип. Чао, чао!